Ни конто! Ръководител на този клуб е Захари Дамянов. Той е първият български европейски световен шампион от 11-я световен шампионат през 2011 година в Япония. През 2016 Захари е определен за треньор на националния отбор към българска карате кьокушин федерация. Всичко започна. Нямам правото да говоря повече. Наслаждавайте се!
наблюдава демонстрацията на представителите на Нихондо Варна с главен ръководител и инструктор Закари Дамянов, световен шампион. Страхотни сте, още аплодисменти за тази група. Още аплодисменти, моля ви. Невероятна демонстрация в сърцето на Варна.